Сега си говорим с Моника, ако ни дигне. Ало. Ало, Моника, какво правиш? Аз ли нищо, такова, се мутах, ядоха на нас. Добре, тук някой ме е питал, говори 1 минута, каквото ти хрумне на видео. Я говори нещо, че не знам какво да му кажа. Какво да кажа? Не знам, кажи му нещо. Ма чакай, на високо говорител ли ще ме пусваш? Да. Мога ли си, бе? Хубаво, да си подхванем някаква тема и ще се регалим. Ти вече си на видео, стават около 20, Говори си, бе. около 20 секунди, така че говори. Между другото, цялото съм такава накъдрава на пукли и се чувствам странно. От там ти ми се знае много, ама много. Не. Добре, аре, свърши 1 минута и сега ще звънна по скайп, айде. Какво? Ще звънна по скайпа, че мина 1 минута, даже и 10 секунди. Ало, леле. Айде.